Технологиите са навсякъде около нас. Без тях вече трудно можем да работим, да учим, дори и да почиваме. Но замислили ли сте се, че те се използват и на по-неочаквани места? Например, за развитието на градовете. Аз съм Никиче, а вие сте с предаването за дигитална култура на Тесния в едно. Днес ще ви покажем каква е ролята на технологиите в градското планиране. Какво е нужно, за да живеем добре в един голям град? Доста неща. Трябват ни места за работа и почивка, редовен градски транспорт и добра инфраструктура. Всички искаме и паркове, и чист въздух. За да се случи всичко това, то се планира дългосрочно. София съществува специално звено към Столична община, наречено Общинско предприятие София План. То събира данни за градската среда и ги анализира с помощта на експерти, технологии и специализиран софтуер. На базата на тези изследвания, екипа на предприятието предлага решения за проблемите на столицата и идеи за бъдещето и развитие. Или накратко планира града. Сложен и труден процес, който отнема много време. Ние работим по няколко основни принципа. Един от тях е, че трябва да правим анализите си базирани на максимално много данни. Съответно, страшно много време отделяме за това да съберем данни. Не винаги само от официални източници. Изключително много търсим партньорство с различни организации, които произвеждат данни. Бизнес дори имам предвид, както и краудсорсинг. След това и във втората част, която е свързана с това да се направят анализите. И тук правим всякакви, не знам дали мога да кажа, много и различни анализи. Транспортни, такива за околната среда, такива за обитаването, за търговски дейности, какво ли още не. Звучи логично. За да планираме как се развива един град в бъдещето, добре е да знаем какво се случва в него сега. Обикновено такива данни се съхраняват от множество организации и институции. Някои от тях се налагат да бъдат обработени допълнително, преди да могат да се анализират машинно. Понякога те дори се съхраняват не на компютър, а на хартия. Но как се стига от събирането и анализа им до ефекта им върху града? Работата ни се отразява в малко по-дългосрочен план на облика и функционирането на София, защото нещата, които правим много често, от тях би имало ефект след 5 дори 10 години. Но същевременно изпълняваме и някои задачи, които са свързани с съвсем на практика нещата, които работят в общината. И дори къде се инвестират парите. Едно такова нещо е, например, това кои зелени площи трябва да бъдат отчуждени първо, т.е. кои трябва да бъдат придобити от общината първо, защото те са адски много и съответно общинския бюджет няма толкова голям ресурс, за да придобие всички предвидени за озеленяване площи. Също така приоритизираме и кои други инфраструктурни обекти трябва да се случат на първо или на второ или на трето място, именно по различни фактори, различни анализи, които правим. Къде населението има най-ниски или най-високи доходи, къде има най-много население, къде има най-много екологични проблеми, къде има най-много социални проблеми или обратното. Всички тези фактори, те са винаги много. Ги гледаме да ги смесим в една работеща система, в която да накрая даде така най-практичния съвет към общинските съветници, към кметовете, така че те да могат да взимат решения и да действат. Обработката и анализът на данни е важна част от планирането на един град. Но какво се случва след това? Обикновено в процеса по подготвяне на едно решение се включват много хора, организации и специалисти. Всъщност ние не чакаме само да си дадем предложенията, ние търсим активното въвличане на хора още от момента, в който започнем да събираме данни за нещо, което изследваме или за което ще даваме някакво предложение. Което значи, че, например, когато трябва да дискутираме например, инвестиционната програма на общината за следващите 5 години, гледаме да въвлечеме както различните политически партии, така и НПО-та, така и активисти от различни квартали, така и държавни институции. Т.е. още в началния етап започваме да говорим с тези хора. Какво искате, какво ви е важно, какво според вас трябва да се случи. И когато стигнем до момента, в който предлагаме нещо да се случи, то в повечето случаи не е за първи път някой го вижда. Т.е. ние едва ли не правим една подготвителна работа по осмисляне и включване на различни групи хора. Оттам нататък стигнали нещо, което предлагаме, то най-често отива в общинския съвет. Обсъждат се, гледат се и вече решението е в ръцете именно на кмет, на общински съвет да решат
Затова даваме пари, затова не даваме пари, това сега го правим, това го правим, след 2 години това въобще не го правим. Говорим си за данни и тяхната обработка и започвам да се замислям. За един голям град като София със сигурност става дума за много информация. В градската среда има много различни параметри, които трябва да се имат предвид, когато се взимат решения. И тук един компютърен алгоритъм би се справил перфектно. Точно така се оказва. Този процес си има и наименование – параметрично планиране. Параметричното планиране звучи малко като мит, защото започва да се говори за него в средите и започва да има и някакъв страх, че навлиза някаква нова технология, която ще отнеме човешката намеса. Но всъщност параметричното планиране е процес, който обединява различни видове инструменти, работи на базата на алгоритми, които ни помагат да оптимизираме процеса, да анализираме средата. Важните фактори за качествен живот са много голямо променливо също, защото качеството на живот се базира на нуждите или ние как четем нуждите. Но най-същественият фактор е баланса между различните нужди. Демек, ако трябва да бъде даден пример, баланс между население, озеленяване, икономика, всичките стълбове за устойчиво развитие да бъдат обединени под формата на една матрица, която ние четем и знаем как да променим с времето, така че да я напаснем като балансирано решение за качеството на живот. Факторите, които могат да бъдат използвани за параметричното планиране, са в момента в процес на анализ, като още преценяваме кои от тях да бъдат ползвани. Но за да се даде пример, гъстота на населението е един такъв фактор. Както и хипотетично колко от това население би могло да се разрасне, както и жилищното застрояване или всякаквите други индикатори, които са свързани с средата на живот. В момента това, което правим, за да приемем този процес или да тестваме този процес, дали би могъл да функционира за София, анализираме и тестваме различни софтуери, които вече съществуват, но те съществуват само на ниво имот. Софтуери за визуализация на основата на параметрично планиране. Ние искаме това нещо да го приложим върху целия град, а ние целия град го четем на квартали на градостройствени единици. Съответно търсиме и как това нещо да бъде избалансирано между различните градостройствени единици. Индикаторите, с които четем града, те да бъдат въведени в този математически модел, който след това да заради един такъв софтуер, който да чете цялата среда, а не само единичен имот. Съответно адаптация към целия контекст. За планирането на града има множество специализирани софтуерни продукти, с които експертите работят. В помощ на градското планиране се използват разнообразни софтуерни инструменти. В момента, както в много други сфери, има страшно много приложения, страшно много софтуери, които обаче са фокусирани върху конкретен казус. Така, например, имаме софтуер за промяна на климата, примерно чистота на въздуха, трафик, движение на хората. И така нататък. Като основната цел е да се разреши конкретен казус, конкретен проблем. Търсят се различни взаимовръзки между елементите в градската среда, търси какъв е проблем, от какъв мащаб е, какво го предизвиква, как може да бъде разрешен. Това обаче, което ние използваме тук и което може да се нарече като по-универсален софтуер за планиране, така наречените географски информационни системи или GIS софтуер, който по някакъв начин бих казал, че обединява всички тези аспекти на градското планиране и разглежда града и градската среда под една по-голяма лупа и дава възможност да се анализират различни аспекти и взаимовръзки между всички елементи на градската среда. Това е GIS софтуер или географски информационни системи. Специално това е QGIS, Open Source програма, с която работиме, за да анализираме градската среда в конкретния случай на София. Това, в което в момента виждате на вашите екрани, е всъщност квартал Кръстова Вада, което го ползваме като пилотен проект за параметрично планиране. GIS софтуера реално работи с три типа геометрия, линии, точки и полигони. Това ни дава възможност да изобразим почти абсолютно всички елементи на градската среда,
с точни координати върху карта, например, както виждате. Това, например, отдолу около Връстното шосе, тук е парк Въртопо и съответно това е квартала. Различните цветове, които са в случая полигони и линии, са, например, тук се вижда отляво, ако не знам колко ясно се вижда, но това са примерно сградите, разделени по функционалност, съответно жилищни сгради, офисни сгради, хотелски сгради с комерциална цел и така нататък. Това ни позволява да правим различни анализи и взаимовръзки между тях. Тоест да виждаме в жилищните сгради, например, колко хора живеят, до тези жилищни сгради има ли адекватен масов градски транспорт, има ли сметосъбиране, например, има ли зелени територии и така нататък. Такава информация наистина изглежда по-добре от списък с координати или пък от обикновена карта. Така много по-лесно забелязваме потенциални проблеми или възможности. Това, което правим конкретно за тази територия, е черното, което виждате, са примерно свободните територии. Опитваме се с тях да анализираме и да развъртим различни сценарии, какво може да се случи там, така че тази градска среда или този квартал в конкретния случай да бъде подобрен. Тоест, ако в момента има недостатъчно зелени площи, тук трябва да се изградят достатъчно зелени площи. Ако сме изчислили, че на базата на хората, които живеят в тези жълти, които са жилищните сгради, няма достатъчно детски градини, трябва да се изградят повече детски градини и така нататък. Това е просто казано. Анализ на взаимовръзките между различните елементи в градската среда. Как те влияят едно на друго на база различни параметри и норми. Също така опитваме се да го разгледаме и в 3D среда, което ни дава по-ясна представа от гледна точка на, например, на видимост към Витоша планина, на визуални коридори, на това какви са обемите и синхрона между отделните сгради и така нататък и така нататък. Това в момента също се разработва от друга организация, разработвайки дигитален двойник на София. Работиме тясно съдружничество с тях. И целта е в един момент да имаш абсолютно всяка една информация за всеки един елемент от градската среда и тези отделни елементи да бъдат свързани, да комуникират едно с друго. И когато се случва някакво изменение в градската среда, това да повлиява по цялата верига. Тоест, ако аз построя тук парк, да се знае, че може да се, например, тук да се изгради жилищна сграда, или ако аз построя тук училище, да се знае, че тук може да има още жилищни сгради, съседи, какъв си капацитет и така нататък и така нататък. Това беше за днес. Бъдете с нас и утре, когато ще ви покажем как се планират визуалните коридори в градска среда. А до тогава може да гледате всички епизоди на Натисни F1 в сайта на БНТ или на страницата ни във Facebook. До скоро!